Давай. Средният успех на матурите ми се казва, че 4 малко. Ама то зависи с какъв аршин мерим, защото формулата, която ползваме тук е n по 4 върху 100 плюс 2. n е броя точки, т.е. при 50 по 4, това е 200, делено на 100 е 2, плюс 2 точки е 4. Т.е. при 50 точки, тук официалната оценка е 4. Обаче някакви тъпи и изобщо неразвити държави, примерно като Щатите и Русия, не ползват тази формула и там примерно 57 от 100 среден резултат си е почти двойка. Формулата, която трябва да се ползва е броя точки по 6 делено на максималния брой. Така 50 по 6 е 300 делено на 100, реално е 3. Ама не знам сега, не знам. Мой да се бъркам. Нищо не разбрах от това, дето каза.